Разказвам тази история, защото повече няма да я повтарям. Защото може да се случи същото и с нас. Вижте сега. Мои братовчеди. Тук братовчетка ми преди няколко дни е дошла тук и е говорила с приятелите си за една история, която ще ви я разкажа. На този канал всички приятели си тръгнали, тя останала и така не се е върнала от това място. Сега ще ви разкажа историята. Тук преди няколко години... Бягайте!